това се случи доста отдавна. Заведението, което държах тогава, все още съществува, но аз повече не съм стъпвал там. В кошмарните ми сънища все още се явява онази бурна нощ и изгубилия се в нея мъж. Дъжди и грамотевични бури се разразиха над Западна България след обед. Наводнени бяха няколко подлеза, десетки кули закъсаха. Беше спряно и движението на част от градския транспорт. Десетки сигнали са получени на телефон 112. Има над 150 сигнала за наводнени приземни етажи и паднали дървета в София. От гражданска защита съобщиха, че е охлаждена обстановката и в Ихтиман, и Стара Загора. Добър ден. Да има наблизо сервис. В града на 20 км. А телефон имате, нали? Имам. Ама не работи. Тук-що съобщиха, всички линии са прекъснати. Бе, каква е тая пустиня тук? Пинете едно, ще ви сгрее. Благодаря. Какво се е случило? Ами пътувах през дефилето. И се набутах в някакво село. Изглежда в тъмното съм се объркал. Съм сбъркал пътя. Пътя беше ужасен. Счупих полоска, колата остана там. Мъртвото село. Моля? Така му викаме. То си има и друго име. Преди време решиха да строят язовир. Изселиха цялото село. Не че построиха нещо, но селото така си и остана. Не е трябвало да карате нататък. Този път не води до никъде. Има и такава табела. Сигурно вятъра е съборил. Нищо да е, малкият дявол. Защо? Какво имате предвид? Е, нали сте тук? Това е най-важното. Жена ми и дъщеря ми останаха в колата. Какво? Аз ги оставих в колата на Сухо и тръгнах да търся помощ. Защо? Защо? Какво има? Нещо заплашва ли ги? Какво? Защо мълчите? Надявам се, предупредихте жена си и дъщеря си да не напускат колата. Ами да, те няма къде да ходят. В колата ще стоят. Остави ги в колата на топло. Какво му има на това място? Нищо, бабини деветини. Каза, че във всяка от къщите живеел по един тенец. Тенец? Mm-hmm. Това е нещо като мъртвец, който не се е преселил в отвъдното. А, нещо като вампир, така ли? Вампир, тълъсън, все едно, ние му викаме тенец. Ага. Идва от тен, сянка. Вижте, аз съм доцент по физика и съм свикнал да боравя с факти, а не с бабени деветини. Някои хора казват, че са ги виждали. Сигурно, в някой американски филм. Сигурно са ги виждали. Ами дъжда спря, аз смятам да се върна отново при колата. Ще ви помоля да се обадите на път на помощ, когато пуснат телефона. Почакайте! Ще дойда с вас.
Наистина много ви благодаря. Личи се, че сте свестен човек. Лазар. Евгений. Елате, ще минем по прекия път. Мамка ти! Благодаря. Какво има да не сбъркахме път? Всичко е наред. Какво толкова правят тия тенци в селото, та така са ви наплашили? Мами хора. Ага. Може и да не би се вярва, но доста хора изчезнаха по тия места. Доста? Какво значи доста? Миналата година един стопачия, а тази зима един турист. През първата намериха раницата му, човека нямаше и следа. Та те хора изчезват и в центъра на София. Да, но семейството ви са останали в колата. Ако е така, всичко е наред, много са излезли. Спокойно, в колата са. Къде ще ходите? Какво беше това? Приличаше на човек. Ами, сигурно някоя сърна. Искам да ми обещаете нещо. Кажете. Ако срещнем някакви хора, няма да им обръщаме внимание, дори да опитат да ни заговорят. Стига с тия вашите суеверия. Обещайте ми. Моля ви, по-живо. Катя! Жени! Аз ви казах. Дано само не се е случило най-лошото. Не, не, трябва да се накъде. Сигурно са в селото. Не! Не, не, не! Не. Селото са се послали! Евгений, Катя! Почакай! Евгений! Катя! Жени! Евгений! Не са се накъде! Почакай! Жени! Евгений! Катя! Жени! Ей! Катя! Ей! Тук се знам, че ви е тежко. Знам. На жена ви и дъщеря ви има още по-тежко. Ето е куклата, сега за там се тръгнали, на там. Евгений, сега вече наистина трябва да... Наистина трябва да потърсим помощ! Жени! Жени! Ей, ръчички, Катя! Ей, ги две, Катя! Те ме слушкат най-добре. Катя! Едната ми е другата. Катя! Извинете, господине, помогнете ми, не мога да намеря мама. Тя изчезла на мен и е много студено. Добре, ела.
На другия ден хората от гражданска защита откриха колата с празен резервуар и изчерпан акумулатор. От пътниците нямаше и следа. Разпитваха доста хора от околността. Мен също. Престорих се, че не знам нищо. Ако бях казал истината, никой нямаше да ми повярва. Ако някога ви се наложи да пътувате през дефилето, следете добре пътя и внимавайте да не се отклоните към мъртвото село. Там ви дебна едно малко момиченце. Мисля, че все още очаква някой да го целуне за лека нощ. Господине, бихте ли ми помогнали?